добро утро с новините на България On Air в петък, 4 август. Очаква ни нова гореща вълна. За 6 области в страната е обявен оранжев код за високи температури. Предупреждението е в сила за Видинска, Монтанска, Кърчанска, Плевенска, Русенска и Благоевградска области. За останалата част от страната е обявен жълт код. Максималните температури ще бъдат между 34 и 39 градуса. Рискът от пожари днес също е висок. Пожарът край Бургас все още не е напълно потушен, но е локализиран. Екипи на пожарната и на горското стопанство дежуриха през цялата нощ на място, за да не позволят да се разпали отново. Изгоряха 10 вилни постройки, много селски стопански бараки и десетки фургони. Унищожени са над 5000 декара, от тях 1000 са борови и широколистни гори. Пожарът предизвика и конфликт между местните и пожарникарите. Според хората ситуацията е била подценена, а пожарникарите твърдят, че сигналът е подаден за суха трева в района на село Изворище и затова първоначално е изпратен само един автомобил. От полицията разследват причините за пожара. Очаква се днес да бъде напълно ликвидиран и пожарът в кравефермата в пловдивското село Поповица. Вчера той беше потушен, но останаха тлеещи огнища. Два пожарни екипа дежуриха през цялата нощ, за да следят ситуацията. Едва след пълното ликвидиране на пожара, на оглед ще влязат разследващите, за да установят откъде точно е тръгнал огънят. В кравефермата работят около 150 души, възможно пожарът да се е запалил заради небрежност от страна на работниците. До момента са изгорели около 2000 тона фураж, а повече от 30 часа отне на огнеборците да потушат пламъците.